За четвърта поредна година ПМГ Иван Вазов Димитровград като лидер в Националната програма Иновации в действие посрещна 3 училища партньори на 19 февруари. Представители на ППМГ Гео Милев Стара Загора, СУ Иван Вазов Поморие и ППМГ Никола Обрешков Казанлък пристигнаха в гимназията. Благодаря. Много благодаря. Благодаря ви. Благодаря. Благодаря. Нещо пак. Нещо пак. Добре, да се качим. Заповядайте. Гостите бяха посрещнати от директора на гимназията, учители, работещи по иновативния проект и ученици. В актовата зала на училището се състоя първата среща, която започна с фолклорен танц на ученици от гимназията. Благодаря ви, че сте наши партньори по Национална програма Иновации в действие за тази учебна година. Накратко ще представя програмата, която сме изготвили с екипа. Госпожа Валентина Делчева, директор на гимназията, представи историята на нашето училище, запозна гостите с акцентите в образователната стратегия и иновациите. Директорът направи кратък обзор на дейностите по проекта Иновативно училище и представи платформата с дигитални ресурси, разработвана от учителите в екипа. Гостите също направиха своеобразни образователни визитки на своите училища. 2020 година училището е в списъка на иновативните училища в Република България, като от 2022 година сме за втори път за нов 4 годишен период. Първата ни иновация беше за 2 години и бе на тема въвеждане на иновативни методи на преподаване по роден език за 2 учебни години с цел повишаване на мотивацията за учене чрез разработване и провеждане на 4 интердисциплинарни уроци. С решение на Министерски съвет през 2022 година за втори път се включваме с тема активно преподаване и учене чрез създаване на образователни дигитални ресурси и иновацията ни е до 2026, до другата година и вече ще трябва да мислим за нова иновация. В какво се състои? Целта на иновацията ни е да създадем дигитална платформа, в която учителите да качват разработени уроци. От тях също така и интердисциплинарните уроци, които ги провеждат, също да бъдат качени. Тази платформа е със свободен достъп за всички ученици и учители. Новата година официален директор, официално със същата биография на госпожа Делчева, директор на Средно училище Иван Вазов Поморие. Изключително съм респектирана от образователната визитка на училището тук в Димитровград, Стара Загора. Убедена съм, че Казанлък ще със същите постижения. Здравейте на всички, казвам се Атанас Хатов и съм от профилирана природо-математическа гимназия Никола Обрешков в град Казанлък. Ученик съм в 11 Б клас, професия приложен програмист. Нашата паралелка е дуална форма на обучение и веднага искаме да благодарим на фирмите, които се отзоваха, за да можем да извършим тази част от нашето обучение. Започвам с представянето на нашето училище. На снимката виждате нашата сграда, това е първоначалната сграда на училището. Намира се на центъра на град Казанлък. До нея се намират едни от най-ключовите обществени сгради. Сгради като Народно читалище Искра, Общинска библиотека Искра, Исторически музей Искра, Художествена галерия, Дом на културата Арсенал, с които училището, учениците и учителите работим нон-стоп за осъществяването на различни културни прояви, обществени, а също така и различни проекти. Всъщност тук се разглежда преди.
Всъщност тук се разглежда преди. Вторият ден от дейностите по национална програма Иновации в действие премина особено смислено и интензивно. Пред гостите бяха представени два интердисциплинарни урока. Първият представен урок бе на тема Искрите на родолюбието. Преподавателите на 11 клас Диана Бонева български език и литература, Галина Караиванова английски език и Драгомира Стоянова информатика посветиха урока на Иван Вазов, патрон на нашата гимназия, както и на 80-та годишнина от създаването на нашето училище. Думите, че тя каза, колкото повече остарявам, толкова повече харесвам Иван Вазов. На нас тези думи тогава ни звучаха малко странно. Били сме 15-18 годишни, но от гледна точка на времето аз се убеждавам в правотата на тези думи. Дядо ли е дядо Вазов? Свикнали сме да го наричаме дядо Вазов. В духовен смисъл да, защото е стожер на нацията, но от гледна точка на актуалност в никакъв случай не можем да го наречем дядо. На Вазов е кръстен един нос в групата на Шетландските острови, на остров Ливингстън има нос Вазов. Банкнота от 200 лева има слика на Вазов. Трудните моменти за България след освобождението, народа винаги търси духовната опора на Вазов, тогава, когато се чувства предаден от политиците. Това е от мен. Обаче, със сигурност той е част от света и неговото творчество по една, не бих казала случайност, защото всяко нещо, което изглежда случайно, всъщност не е случайно, стане достояние точно на английски език, преди да стане достояние под игото на български език. Да не говорим, че в неговата роля на министър на културата в един момент от неговия живот също го прави част от световната култура. Не по-малко важно е, че английски език също е профил за математическата паралелка, втория профил. И замисляйки урока, ние започнахме първо съвсем идейно всяка от нас да се интересува кои ученици биха искали да участват екипно в тази работа. И абсолютно по тяхно желание. И замисъл на работата беше да стане една цялост. Учители и ученици посетиха къщата музей Иван Вазов в Сопот за събиране на информация и изготвяне на репортажи на български и английски език. Изследователската работа беше показана именно на този урок. Учениците бяха разпределени на екипи и разработиха софтуерни приложения, в които показаха моменти от живота и творчеството на Иван Вазов, интересни факти за романа Под игото, разходка по географската карта из места, свързани с живота и творчеството на писателя. Учениците проведоха викторина върху одата Паисий, представиха свои авторски преводи на стихотворенията Момин сън, българският език и Елате ни вижте. 11-класниците прочетоха на английски език изразително откъси от първото самостоятелно издание на романа Под игото. Присъстващите на урока гости и колеги от гимназията изразиха мнението си за иновативните подходи на преподавателите и участието на учениците. Сме свикнали да свързваме с името на Дякона, а ще разгледаме човешкото умение. Романът Левски не е просто поредният разказ за живота на апостола. Това е едно своеобразно пътешествие в душата му, защото заедно с изключително емоционалният изказ на Яна Язова и фактите, които тя е използвала, е се
съумяла да създаде исторически достоверен, но и адски завладяващ роман. Аз съм обречен да стана жертва на своя народ. Думите на апостола много ясно подчертават тежестта на личния му избор, а именно да постави общото благо за народа пред своята собствена. Лъвски скок към заветите на апостола. Интердисциплинарният урок по български език и литература, математика, биология и здравно образование, физическо възпитание и спорт и немски език има за цел да почете паметта на Васил Левски по случай 152 години от гибелта му. Преподавателите Милена Минчева, Яна Бачварова, Гюлшен Али, Теменушка Калинова и Христина Михайлова работиха с ученици от 10 клас. Като предварителна подготовка, учениците трябваше да преминат през нормативи, скок от място с 2 крака, а данните от изпитването бяха съхранени за работа по време на урока. За целите на урока бе изработена и интерактивна карта, на която са отбелязани емблематични градове от живота на Васил Левски, а върху тях са поставени хипервръзки с всички презентации и задачи за урока. Учениците бяха разпределени в 4 екипа. Един от екипите работи върху проектно базирана задача по литература и изследва образа на Левски в литературата от Възраждането до съвременната литература. 3 екипа работиха по време на самия урок. Самият урок започна с песен на немски език, която послужи като емоциометър за часа. След това ученик припомни с презентация основните принципи на генетиката, а след това даде генетична задача, с която 3 екипа да изследват генотипа на майката на Левски, за да проучат как апостола се е здобил с този така рядък генетичен белег. След задачата по биология 3 ученички припомниха базови познания от статистиката. На 3 екипа от 10-класници бе поставена задача да направят статистически анализ на данните от скока на място по физическо възпитание и спорт, който бе проведен като предварителна подготовка за урока. По време на задачата човек от публиката разрешава интерактивен пъзъл, след чието по зареждане на екрана се появява един от заветите на апостола. Учениците показаха видео, в което 10-класниците с най-добър резултат от скока от място пресъздават лъвския скок на апостола. Последващата задача от 3 екипа бе свързана с 3 литературни произведения, за които 4-тият екип, изследвал образа на Левски в естетическата сфера, представя презентации. Урокът завърши с рецитал на одата Левски на Иван Вазов на немски и български език, а след това и с интерактивна дейност, в която публиката подрежда един последен завет на Васил Левски. На кръста му, вярно оръжие носеше, за да бъде страшен, кога нужда беше. Kann der Weder als noch Frieden, noch Schlaf. War kein Geist mehr, sondern froh geworden. Seine ganze Rede goss in ein einziges Wort, manchmal zog die Stirn streng zusammen. Und dort konnte man lesen Tage und Zorn, einen unwirksamen Geist und einen eisernen Willen. Той не знаеше отдих, ни мир, нито сън. Обърнал се беше не дух на огън. Думата си цяла нейше в едно слово и понякога чел си мъжче слово. И там пишеше и укор, и гняв, и душа опорна, и железен нрав. След тези уроци гостите от Поморие, Стара Загора и Казанлък посетиха църквата в село Узунжово, регионалният исторически музей в Хасково и други забележителности в областния град.